гледат това видео. Аз съм МБГ и днес продължаваме с моята поредица на синглплеер. Знам, че доста време не е имал клип, но сега реших да снимам. Ето, фермата малко я разширих. Доста дърво събрах, ето. За сега какви неща има. Като цяло е доста добре, събрах доста айрон около фермата. Намерих шугаркейн. Татка има шугаркейн. И оттам така. И сега вижте. Това са промените за сега. Просто исках да ви покажа. И за Waterford искам да поговорим. Някъде не знам какво да строим и ще ви помоля, ако имате някакви идеи, да предлагате в коментарите. Защото наистина си няма на идея какво да строим. До някъде имаме. Но не е толкова добра идеята. Да, това е като цяло. Нищо интересно. Просто малко копах. Но сега за вас мисля да направя пода. Така. Толкова да стигне. Да. Ще да ви кажа, че хванах си конче. И там май по-рано, преди да почна да снимам, видях едно магаренце. Но където? Да, искам да ви благодаря, че има 74 абоната, за което много ви благодаря. Карай на магаренце. Ако питате защо съм стулбокс, защото не искаше да ми се отвори без стулбокс и да, за това. Но нищо. Не се знае какви неща тук може да слагам. Мисля да слагам тук енчантинг, малко честове, енвили. То няма кой знае колко неща, но все пак. Хотала. Аз просто не искам много да бързам така да се намирам, да намеря диаманти и така нататък. Не искам да бързам. Искам да ми е така. И аз не знам. По-бавно да го караме. Защото не аз. Както ви казах, че не знам. Просто да не бързам. И Търфларса видях, че много ви харесва. Да, хора, аз наистина не знаех хайпито. Но добре, че един мой приятел в коментарите написа. И вие може да играете, ако искате. Сега да видим. Мисля да ги редувам. И така. Само да. Готино изглежда. Много. За мен много яко изглежда. Мисля навсякъде така да го направя. Нали от 4 страни. Но това трябва да се изкопае. И да. Това клипче не се знае дали ще е много дълго, но просто не са кой знае колко големи промени, но трябваше да се покажат. И скоро очаквайте нов клип на Survival Games на Waterford. Просто искам от вас някакви идеи. Опс. Доста камък събрах направи, че не знае къде да го складирам. Честно. Не се знае. Съжалявам, хора, имаше малък проблем, но вече го разреших. Да. Довършваме с това. И пак го пусках. Няма ми стигне. Трябва на фармя. Така. Тук. Значи тук съм го объркала. Бялото май няма да ми стигне, така си мисля.
Много не изглежда. Да ще ви показвам. Тук фермичка си направих. След време, може би ще разширя, ще поукрася смисъл. Нали ще има оградки и така нататък. Нека сега да оберем. Така. Хоп-хоп. И една момиче ми беше попитала. Може ли интро? Аз не знам как се прави интро, просто един приятел ми го прати и аз нали там го слагам клиповете. Но ще се опитам да направя и аз интрото и може да ви правя и да ви ги пращам някакъв начин. Но не знам как, може би с линкове, макар че мога да ги копирам тези линкове, но не мога да ги слагам, например. Нали, за канала на Цецо не можах. Тоест мене си мога. Супер. Това е късмет. Късмет, че. То просто в този епизод, че е такъв... не знам. За говорене. И не знам този клип как да го късте, може би. Сериозно? Щупи се. Не знам толкова камък изобщо за какво го взимам, аз имам страшно много, но какво да се прави някой ден. Може да потрябва, кирка ми трябва. Да потрябва, кирка ми трябва. Има малко рима. Това право. Пшеница трябва да приберем. Пак ще направя ранкирка. Ето я кирката. Нека да отиваме. Кирката има 250 дробилети, пък камъната има 131 дробилети. Все пак айрон кирката е по-хубава. По-бързо чупи, димантните роди, така нататък. И ще ви покажа още едно нещо, като за края на клипа. Добре, хора, мисля да го скипна, докато направя и тези две страни, защото мисля, че ще е досадно там да копая и да говоря някакви неща. Затова до после. Ето ни отново, хора. Вече тук оправих пода, всичко, направих с нова кирка. Да, просто иска да ви покажа. И другото, което е, честно казвам, нищо не съм читвала. Ето сега, например, пустиня. Не пустиня, ми да пустиня, е много късно. А пък другото, което е, хом. Ето. Затова има такова. Да, надявам се клипа да ви е харесал. И както казах, ще се знае. Може би ще имате нови клипове. Много таквото. Сам предлагайте идеи какво да пустим, че нямам никакви идеи. Помощ. И Survival Games и надявам се клипа да ви хареса отново и чао от мен.